Фестивал на занаятите и изкуствата се провежда на площад Свобода в Добрич от днес до 25 май. В шестото издание на пъстрото събитие се включват около 60 майстори на традиционни и художествени занаяти и професионални гимназии. 55 участници представляват занаяти, свързани с приложни изобразителни изкуства, народни занаяти. Музикалната сцена, на която се представят танцови и музикални изкуства, са около 20 участия. Акцент в музикалната програма е представянето на книгата на Калинка Вълчева «Пътят ми към сцената». Конкурса «Млад творец» за втори път го провеждаме, в който участват около 15 дечица. И ще видим кой ще се прибори за голямата награда, която е майсторски клас с избран от тях занаят. Голяма част от занаятчиите са традиционни изложители, които се радват на интереса на добричката публика и гости. И ние сме продължение на традицията, която е предадена в нашите души и сърца. Така, като птица Феникс, възкръсваме към днешно време и се радвам, че съществува този празник на творчеството и красотата. Много полезно е, защото на такива събития се срещаме с стари хора, които научаваме много интересни неща от тях, свързано с шевицата, с историята, повезбената азбука. Думичките ги правим във вид на шевица. Например, ето това е името на нашото ателие Алгара. Това е също стара българска дума Виделина. Просто всяка думичка превръщаме в шевица. Силвана Маринова от Аксаково се представя за първи път на фестивала. Тя е превърнала хобито си в професия, а е усвоила плетенето на една кука още като дете от баба си. Интересно започна програмата с народна музика, с гайди, с певици, което е много радостно и много хубаво. 3 дни се надявам да мине чудесно времето и деца казва и ние да се порадваме на клиенти, да харесат нашите неща, които сме изработили. При мен всичко е на ръка плетено на една кукичка, различни прежди използвам, предимно памук, като на празник да бъде, за всички да бъде шарено и весело. 21-годишният студент, финансист Калуян Милев е горд чирак, представящ изделия от ръчно ковано желязо. Занаятът придобил от баща си. Всичко започна с това, че като ставах на 16 години исках да работя, нали? Като всеки млад човек иска да започне да работи. Исках на поморето естествено, но баща ми държеше да работя при него и не съжалявам изобщо за това решение, защото научих много ценни умения. Много труден, тежък физически, но е според мен доста красив. Мисля, че те не са и много хора, които могат да го практикуват в днешно време, особено в България. И аз съм доста горд от това, че мога да го правя. Ще настигна някой ден, баща ми може и да го надмина. За децата фестивалът предлага забавни работилници. Първата от тях е тематична, посветена на буквите. Днеска изработваме по портрет изкуство своята буква или наблизък буквата. Го правиш както в приказна книжка. Се изработва да е красиво, да се показва красотата на нашата азбука и да бъдеш горд с буквите, които може да притежаваш и може да четеш. На фестивала има и новости. Тази година имаме алея на вкусовете. Акцент тази година имаме и върху занаятчийската бира. За първи път правим подобно нещо. Писах на 48 години, записах в университета УХТ в Пловдив, завърших. 4 февруари ми беше държавния изпит и вече съм инженер-технолог. Така бившият печатар преди месеци превръща хобито си в занаят. За първи път се представя пред публика на Добричкия фестивал. Това е крафт бира, която е занаятчийска, айде да говорим на български. И всеки влага своята собствена рецепта и своята погледа си върху нещото, което твори, както предполагаме всички наоколо. Ечемик, в смисъл малц, хмел, вода и дрожди. Това са основните съставки на бирата. Естествено е газирана, всичко е натурално, да. Да, чакаш чашките. Айде на здраве. Вкусно ли е? Много, изключително. Да. Когато е произведено с любов, всичко е вкусно.